Възможности за по-близко сътрудничество обсъдиха на кръгла маса във Варна учени и реконструктори. Формат бе под надслов «Историческата достоверност на историческите реконструкции» и е свързан с представената в момента в археологическият музей съвместна изложба от артефакти от колекцията на културната институция и предмети, изработени от Дружеството за исторически възстановки Чигот. Гости в обсъжданията бяха членове на сдружението и изтъкнати специалисти по средновековието, археолози и реставратори, като Иван Чокоев, Мария Манолова Войкова и Валерий Йотов. Събитието е много интересно. Това е една, бих казал, доста новаторска за България идея на кръглата маса да седнат от едната страна учени, археолози и реставратори, от другата страна реконструктори. Като двете групи имат съвсем различен поглед към средновековието и идеята е да се даде възможност за диалог между тях. В България това не е правено, поне не в такъв формат до този момент, така че това е една пилотна идея за страната ни, но ние пък черпим от добрите практики по света, където това се прави отдавна и вече се вижда ползата. Сред участниците във форума беше и Полина Събева. Тя е член на сдружение Чигот от 5 години и фокус в работата и със средновековните облекла на аристокрацията и на заможните граждани. В изложбата тя представя своята работа по накитите и облеклото на болярката Арета. По нейни думи, изработването на облеклото на благородничката е сериозно предизвикателство, защото при средновековните костюми кройките са различни от съвременните и се иска продължителна работа. Процесът е труден. Избрах костюма просто от запазените, като разглеждах запазените стенописи така от българските земи по това време, в средновековието. Хареса ми костюма, защото е с разкошни, богато украсени дрехи и беше, реших, че е предизвикателство за мен да го реконструирам. Отне доста време, проучването също и самата направа на костюма. Буквално ми отне може би около 2-3 години, тъй като за мен това е хоби и мога да отделям на този костюм само така свободно си време. Желанието ни е чрез подобни форуми да направим археологията по-интересна за широката публика, коментира инициаторът на обсъжданията, историкът Васил Тенекеджиев. Крайната цел е да се обменят мнения, познания и гледни точки и да се даде едно начало. Надяваме се тази кръгла маса да не бъде единствена, а да бъде първа по рода си и след нея да продължат подобни мероприятия, за да може учени и реанактори да общуват повече, да допълват своите познания и гледни точки и както се прави по света, така и при нас да се получи едно сътрудничество, от което всички ще имаме полза, защото така науката и реконструкциите ръка за ръка ще направят по-атрактивно познанието ни за средните векове. Изложбата на Сдружение Чигот и Варненският археологически музей може да бъде разгледана в залата с средновековния оръжие на културната институция до края на месец януари.